бяхте забравили, че и аз съм тук, нали? Заедно с вас и аз слушах 24-те песни полуфиналисти. Сега аз имам своите фаворити, вие сигурно си имате вашите фаворити. На този момент това няма значение, защото тежката и отговорна задача се пада на журито. Това са хората, които трябва да решат кои песни да отидат на полуфинала. На финала. Какво на полуфинала? Съвсем се обърках. Обаче, важното тук е журито да слуша и да чува внимателно това, което ние с вас сме чули. Трябва време за самото решение. И през това време, какво ще правим? Ще слушаме, разбира се, музика. Не са никак случайни следващите изпълнители. Те са ни дошли на гости. Двама от тях са победители. Те вече са спечелили конкурсите в своите страни и ще бъдат част от голямото музикално събитие през месец май в Атина. Това са Кристине от Норвегия и Фабрицио от Малта. Те ще ни помогнат да си сверим горе-долу часовниците с конкурентите от Евровизия 2006. След тях на нашата сцена ще стъпят и момчетата от група No Name, които познаваме вече като успешно класиралите се представители на Сърбия и Черна гора миналата година в Украина. Те взеха престижното 7-мо място, а сега, както се казва, маестро музика! Нейният глас е кристално чист, красив и силен, прилича на гледчерите от севера. Русата красавица е само на 21 години, но успя да спечели конкурса Мелоди Гран При на 4 февруари в Берген. Кристина е родена през 1985, годината, в която Норвегия печели за пръв път песенния конкурс на Евровизия. Дебютният ти албум комбинира класическа музика и поп. В песните могат да се чуят цигулки, тежки китарни рифове и мотиви от традиционната музика на Норвегия. Той излиза през 2003 година, нарича се Surfing in the Air, а първият сингъл от него става истински хит в страните на Северна Европа. Кристина издава своя втори албум Moments през декември 2004. Музикалният изказ и стилът са силно повлияни от норвежкия фолклор. Тази година младата красавица победи сериозни конкуренти в родината си и ще се появи в Атина на Евровизия 2006. Тя пее на норвежки и въпреки, че за някой нейната песен «Танцът на елфите» звучи старомодно, русата чаровница е заредена с ентусиазъм и енергия и ще представи достойно Норвегия пред цяла Европа. Сега е време да я видим на нашата сцена. Госпожи и господа, уважаеми зрители, на вашето внимание прекрасната северна Кристине.
Thank you.